дати, които ние добре помним. Има дати, които са запечатали гордост и слава. Има дати, които ще запомним с мъка и покруса. Една от най-светлите, най-забележителните дати е 3 март. В селцето Сан Стефано се подписва договор, с който се слага край на една от най-значимите войни за българския народ – руско-турската освободителна война. Че свободата е дар, който трябва да пазим, отдалечени във времето повече от век. Драги са ми равнините на раздели с нашия плуг. Йово, хубава Яна на турска вяра. Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра.